И здравейте, аз съм Акил и днес ще ви покажа моят YouTube канал. Днес си го направих и вече ще снимам. Съвместно с снимането ще снимам на Minecraft, League of Legends и Hearthstone. Може и някои хоррор игри, но по-често. Ще има и минигеймс. Повечето ще бъде на EnderGod PvP. Затова си направих канал. Един пичме за риби. И така, ще снимам. Не забравяйте да сабскрайбвате, да харесвате и да коментирате. И най-важното да се забавлявате. Това беше от мен. Аз съм Алкил. Чао!